пришли в днешния влог. Денете, вчера снимахме подкаст с Юли Тонкин. Искам да му благодаря, сигурно няма да гледа това видео, но все пак искам да му благодаря. Искам да ви кажа, че всъщност е един доста земен човек. И така обърна разговора, че да ми бъде полезен на мен и на вас, което е супер, вместо да се хвали, нали? И какво имаме днес? Да правим живота си продължава, трябва все пак да се работи и да се развиваме все пак. Та днес, къщния ден ще го отделя на организационната работа, да си организирам какво ще правя през следващите дни. Също така ще поиграя малко баскетбол и разбира се едитинг, което си е част от деня всеки ден почти. Walk up in the light. Yeah, I'm really talking my shit light. I'm really him, hold up. Look, walking this bitch light. Hey. Yeah, I'm really him. Talking my shit light. Hey. I'm really him. Don't believe me, come and see me. Got three wishes from my genie. Now I'm on your local TV. Y'all don't talk about demons. Say she wanna come and see me when I'm in a local city. I'm like, pause though. Please step aside so they can see me. And I walk up in this bitch light. Yeah, I'm really him. Talking my shit light. I'm really him. On God. Walk up in this bitch light. Yeah, I'm really him. Причината да започна по-късно днескашния влог е, че вчера гледах, имахме гости, де, че вчера гледах два филма, много интересни. Единия е Люси, която развива 100% от естествения си интелект без да иска, приема някаква дрога, защото я пренася в корема си, после иска и още, както и де. Много интересен, много интересен. Трябва да го гледате. Като гледате такива филми на следващия ден си, абе аз тук използвах 20% от мозъка си. И се вкарваш във филма, нали? Това е ясно. Дано не съм само аз. Моля ви, кажете. Другият филм беше Ex Machina, който е доста релевантна за нещата, които се случват в последно време с изкуствения интелект и така нататък. Няма да дам мнение за изкуствения интелект, защото има много неясноти и не е ясно в каква посока ще поеме. И въпреки, че хората като Илон Мъск, примерно, казва, че са изгубили контрол над изкуствения интелект, аз все си мисля, че няма как човека да изгуби контрол над нещо, което може да го разруши. Освен ако не си супер глупав, нали? Но Ex Machina, страхотен филм, как просто изкуствен интелект манипулира естествен интелект и преминава теста на Тюринг реално по този начин. Та, днес какво имаме за хапване? Стига толкова изкуствен интелект. Домати с сирене и маслини, заедно с пушено сирене, което е уникално. И пиле с ориз и хляб. Естествено хляб. Без хляб българин не трябва да сяда на масата, както е казал един българин. Чакай, че е некултурно да се говори с пълността. Исках малко да се задълбоча за тази тема с мозъка, колко процента използваме. Тъй, ако познавате някой учен, някой българин, който може да бъде гост за подкаста именно на тази тема или на тема изкуствен интелект, бих бил много благодарен, ако споделите долу в коментарите или в социалните мрежи, ако не ме намерите. Линкове има долу в описанието, където искате. И да, ще ми бъде много интересно и смятам, че и на вас все пак.